И я ми кажа сега пак. Мъжа ни вече е изяден от крадеца. Защо искаш да спиш в моята къща? Защото крадец идваше в нашата къща и вече изяде мъжа ни. И ние сега сме тричи с моите деца. Крадеца влезе във вашата къща и изяде мъжа ти? Да. И после след това ще да изяде моите деца и мен. Ма какъв е този крадец? Гаден. С една маска отгоре. Без дрехи. Чисто гол. С маска на лицето гол. Иначе. Чисто гол, без гащите. Ма защо идват? Те крадците не ходят ли по къщите да крадат бижута, пари, телефони? Крадат бижута, пари и с телефоните ни. И как така ще изяде мъжа ти? Не знам. Не ти ли е мъчно за него? Мъчно, да. Ма той да не е влязал кумчо вълчо у вас? Не. Той така яде. Бабата и внучката, нали ги изяде? Да. И сега, къде сте децата? В нас. Във вас? Самички? Големи са. Големи са? Да. Ставки от кръци. А ти какво правиш тук при мен? Отивай да си пазиш децата. Ама те са големи вече. И Трябва какво? сами да си пазят.